близо до Дерби, която се провежда в най-добрия арт хотел на Балканите, хотела Нео. Едва ли има нужда да ви представям днешните участници в дискусията. Това са изключително популярни бивши футболисти, сега треньори, ръководители на школа, както е господин Станислав Ангелов. В предварителните разговори, пък и винаги, когато го срещна, не пропускам да отбележа, че Станислав Ангелов, известен като Пелето, може би даже и истинския Пеле не е играл на толкова поста, колкото той се подвизаваше в доста дълга си кариера, с над 350 мача в елита, освен за ЦСКА Левски, е играл и в Германия Енергик Отбус, в Стяло Букуреш, Анортозис, ако пропускам някъде, но поне в Уикипедия така пише. Александър Бранеков също, само един отбор му липсва, за да направи, както се казва, голям шлем, а именно да е играл в четвърте основни столични отбора. Освен че имаш на ЦСКА и поне на три пъти е обличал червената фанелка, играл в Славия, за Локомотив София, Локомотив Пловдив, Види Мараковски. Пропуска може би още някой отбор, но ако приеме, че за да направиш голям шлем, трябва да си треньор в школата Левски Спартак, значи ще приеме, че и така си на половин крачка от това да направиш този голям шлем. След две дербита, като Пловдивското и между Ботев и Локомотив и Софийското между Левски и ЦСКА София, тъй като вече има още едно ЦСКА. Независимо от това кой го хареса, кой не го хареса, просто то присъства в футболния ни пейзаж и ние трябва да го приемем такива, тези мачове такива, каквито са. Първо да започна с, независимо, че по-опитният като и футболист, доскорошен и сега след това тренер в футболен ръководител Станислав Ангелов. Да започнем първо от, за да градираме ситуацията, първо от Пловдивското дерби и след това да преминем на столичното дерби. Твоята оценка, спортотехническа, господин Ангелов, онова, което видя за Пловдивското дерби. На мен ми хареса Пловдивското дерби, често казано. Там видях футбол. Питал съм чето да покажа най-доброто от себе си. Този, който беше по-напористи, по-свежия, победи, как да кажем. Моето мнение е, че Локомотив не показаха най-добрата си страна. Може би това напрежение, което винаги го има преди дерби, те повлия по някакъв начин, но не можаха да покажат най-доброто от себе си, въпреки че резултатът щеше да е много по-различен, ако си бяха вкарали господата. Но говоря за играта. Играта на мен това не ми харесва. Не е тяхното лице, могат много по-добре се поставят. И съм изгледал много по-добре. Ти си пряк участник в това дерби като футболист и като треньор, сам каза, все пак опитва се да играе футбол. Губи ли от заряда си този матч, както и следващия въпрос ми е другото дерби, когато толкова много чужденци се подвизават на терена? Разбира се, че губи. Няма как да стане това дерби, което е било и вие и аз помня като дете какви бяха дербитата. Искъв заряд бяха и колко ги чакаха всички хора и затова се говореше една седмица и преди и след мача. В момента някакси се едно минава като поредния чуждестранен двубой, който сме гледали, и имало някакъв интерес по-сериозен за него. Хората се асоциират малко или много с Левски, с ЦСКА или с Локомотив Ботев, нали Локомотив, но не е това, което беше. Най-вероятно цялостната комерциализация в футбола води до това, което се случва в момента. Вие сте така участник вече като футболист в другото дерби и той с двата екипа. Да. И той с двата екипа. Какво чувства един футболист преди един такъв матч? Тъй като за забравен сте е ясно. Това е матча на истината, матча на сезона, битка, война и така нататък.
епитети, които се срещат във всички електронни и хартиени издания. В първите ми години от дебютата и с червени и сини екип, играха много българи в червени и в сини отбор. И винаги заряда беше, както коментирахме малко преди това, заряда беше много по-сериозна. И битката беше по-сериозна и вътре имаше, как да го кажа, залеше някакъв дух в тия отбори, желание, непреодолимо така осъзнаване на събитията. Вътрешна мотивация, която искаш да покажеш най-доброто от себе си. Това се случваше още да. Леко ли е напрежението за самия футболист и тъй като сега най-много се коментира факта, че много малко български футболисти се подвизават, особено в така проекта на Гриша Ганчев. Той явно видя, че пътя на този етап, когато липсват качествени български футболисти, е трудно да се конкурира с хегемона в родното първенство Лудогорец и той заложи по подобен начин много чужденци. Но как? Да, не, аз ще за най-много харесах двамата му българи на това дебют. И да кажем един капитан, който в момента има Матай, изигра някакво много сериозно мачи моята година и го харесахме и всички един от душа се обединиха, че е добро попадение и добър футболист. Тотално не го видях да играе или не, и доста грешки направи, имаше много проблеми. Не чубижда момчето, даже напротив, може да не го е било ден. Но просто този заряд, този дух, който трябва да се предава и на младите, и защото нашата националност по някакъв начин да се поддържа. Видях две момчета от ЦСКА, които се бориха и се биха много сериозно. Имаха изключителна мотивация да победят в този бой. Сега дали им се получи или не, това е друг въпрос. Но пък за мен бяха най-добрите от ЦСКА. Мога да ги дочува без никакъв сял от себе си. Преди да се опитаме да коментираме този двубой между червени и сини, без съмнение трудно може да се говори за някакъв футбол в тази нива. Първо с сняг, след това с кал и с вода, но... Да, тук пък се появява характер на един човек. А характерът на българина, знаем какъв е. Ние сме не си играли само те сега на такъв терен. Ние сме играли на такива терени, ние сме се калили и сме се били. Но в този момент един окомплектован футболист, окей, футбола губи цялата работа, но един окомплектован футболист, говорим за всичките му качества и възможности, като интелект, технически възможности, физически, психически. Във всеки един момент, ако искаш да си най-добри и да си шампион, трябва да си на нужното ниво на всичките компоненти. Независимо дали е кално, битка, трудно, съдята, несъдята, ако искаш да ставаш голям спортист и футболист, тия неща въобще не трябва да ти претесняват и да ти пречи. Даже напротив, труден терен, тежък терен, мотивира си, излизаш и казваш. Значи там, за пример, с Лески играхме срещу Исламът Медия беше, когато излезе конкурсите на Добре, беше Лига. Лига Лопри беше. Март месец, да. Да. Терена беше ужасен. Замръзнал, кален, ужасяваща работа. Показахме характер, дух, мъжество, битка и излезахме като победители. Тоест, много е важно, когато имаш дълъг път пред себе си, да не си мислиш, че ще се движиш само по магистралата. Ще има и трудности, ще има и тежки пътища, ще има проблеми. Но във всеки един момент трябва да си готов да изграждаш по този начин характер и себе си, че да правиш най-доброто. Сега, ние трудно може да отличи на футболните качества, на каквото и да било вчера, защото видях какъв е терен. Но може да оценим неговите чисто човешки. И ето аз давам за пример на Галчето от ЦСКА и много повече от Лески, защото от Лески е отбор на сърцето ми, нищо, че съм играл от ЦСКА, аз си обичам Лески. И не за това ги отличавам, но просто ми направиха много добро впечатление и аз очаквах по-добрата селекция на ЦСКА да покаже по-добро ниво, а то стана точно обратно. И въпреки качествата на... И дългата резервна скамейка от много други футболисти, без съмнение. Точно така, качествата на... Абсолютен фаворит на този отбор. Точно така, на червения отбор. Въобще, да, имаха по-добри положения и ситуации за гол, но играта въобще не изпореше по този начин, поне според мен, както трябва да изглежда отбор с такава качество от него. Тоест, понякога, в различни моменти, за мен лично, най-важно е да разчитаме на наши хора, които ние сме ги изградили, на които сме дали път шанс и възможност да израснат така, както подобава, така, както е нужно на света, да ги вижда и да се радва.
И много добре знаете и 94-та и след това, в които сме били преди това, винаги в основата на успехите се крива нашия дух и напрегнението. Да, имаме и качествени футболисти, то много е със страхотен талант, но ти ако нямаш тая вътрешна мотивация и желание да покажеш най-доброто от себе си и да не се притесняваш от когото и да е, няма никога да си покажеш добрите качества, както се получава доста често на последък. Вие сте шеф на детско-юношеската школа на Левски Раковски. Отдавна бехте треньор, бехте за един кратък период и спортен директор на Левски. Къде бъркате вие като ръководител и тогава и сега, че все по-малко български футболисти играят на високо ниво? Значи бъркаме жестоко. Ние още не работим за изграждането на футбола. И не го говоря само тук, в клуба, който е моя клуб или в някой друг клуб. Като цяло не се инвестира достатъчно и не се гледа на целият този процес като научна форма за развитие. Всеки един да видите много по-различно от това, което е било преди и няма да стане по начина, по който сме работили преди. Трябва да се наблегнем на много по-различни компоненти за развитие на състезател, за да може да се изгради като цялостна форма, в който ние в крайна сметка да реализираме. Процесът е много дълъг, никой не му се чака, никой не му се инвестира. Погледаме назад на времето, водещите отбори трябва да дърпат този компонент. Ние малките клубове трябва да работим за големите отбори, за да може да се изградят тези състезания. А то се води някаква безумна конкуренция между абсолютно всички клубове. Всеки иска да покаже нещо от себе си, а в крайна сметка страдащи са само деца. Трябва да се променят много неща и в регламенти, и в наредби, и в дейности. Много са компонентите. И тези хора, които се блъскаме и го правим на това по цял ден, на нас това ни е ясно. Най-лесно на мен ми е да си взема багажа и да замина да си живея там, където аз предсъмня, че ми е по-приятно. Но ние сме тук именно за това. За да помогнем на следващото поколение да сбъднем щите си така, както съм си ги сбъднал аз. Защото аз съм, на всеки да го казвам, аз съм щастлив човек, аз съм си сбъднал тези мечти. И го казвам най-често сърдечно, но е имало система и хора, които са ми помогнали това да го направя. Ако сега я няма тази система и тези хора, няма да могат и тези след нас. И общо взето, когато има една едноцентричност от хората, които са приключили с футбола, или са директори, или са собственици на клубове, всеки гледа по някакъв начин да защити себе си. И както казах вчера Мари Стюрс, са редица страхливи решения или нерешителност в дадени моменти, създава целият този футбол, който ние виждаме. Ние приятно да участваме в него, но нямаме избор. И най-лесно да се откажеш на такива, като мен, като хората, които работят все още, вярваме, виждаме таланта в децата и не спираме. Бориме се и няма да спрем, защото първото нещо е да направиш добра база, да могат тези деца да играят на хубави терени, да се развиват в правилната посока. След това вече всеки един компонент по веригата да бъде изкусовен по най-добрия начин. Професионално, както се работи в чужбина. Защото в комунистическия период на нашата държава, ако погледнем концепцията, която са предприели и са подписали ЦК на БКП 85-та година, когато да се промаля каквото отбор, имаше такава концепция. Точно така, ще видите много точно ясно, защото 94-та имахме такива състезатели. Какво нещо се е предприело глобално, нали, в цялата държава. След това, ако погледнете как лека по лека футболни запада, и то е нормално. Не може другите да се развиват нагоре, ние да вървим надолу. Какво значи развиват? Ами, 86-та година ние сме имали най-добрите условия в Европа за подготвяне на млади състезатели. Като казвам най-добрите на база Германия, на база Англия, на база Италия. Най-добрите. Това, което си имали те там, това сме имали ние тук. В момента те имат нещо, което ние още не може да си представим, че може да съществува в футбол. И някой като каже да отидем да си обучаваме тренерите назад, нашите ни са изключително много добре подготвени, но те като отидат, то е несъизмеримо.
нито база, нито начин, нито подготовка, нито заплащане, нито визия, нито концепция, нито философия. Много сме далече. Това много и се отдалечаваме все повече. И вместо се приближаваме, не се отдалечаваме. Но това е вече въпрос на така цялостен поглед върху процеса. И визия за развитие. Точно така. И сядане на много футболни хора на една маса. Взимане на точните решения. Пренебрегване на себе си и на егото си. Това са, кой печели от това, че се кара в футболния съюз? Кой ще управлява, кой няма да управлява, дали ще Митко, дали ще Бог. Това за мен са много негативни работи за целия футбол. Трябва да се седне. Последната една маса играли са футболни. Са били велики футболисти, които са били велики футболисти. Нека да станат великият кулите. Това може само с искане на ръце, уважение, изслушване и взимане на точните решения. По значение има кой ще управлява. Цялото това нещо страда деца. Тъй като се хващам за думите, които ви каза, всеки го е страх да поеме решение и да поеме отговорност и да реши въпросите, които касаят него лично в дадена ситуация. Преди повече от 2 месеца името ти спрягаше за някаква длъжност в футболния съюз на Боби Михайлов при това ръководство. Ето, ако действително имало такава покана, на каква длъжност те бяха поканили и защо, ако е имало, отказали ли сте и как стоят нещата с това, което в медиите излезе като информация? Значи, вижте, конкретна покана не е. Имаше разговори в една или друга посока, но до, както виждате и до днешна дата, не се стигна до договорка, в която аз се получава работа. Общо взето няма и какво толкова да коментираме. Това е нормално. Ние сме футболни хора да обсъждаме, да коментираме различни въпроси, да търсиме различни варианти за работа. И мене, както го казах и преди това, въобще не ме вълнува кой точно ще управлява. Мене ме интересува футбол да се развива. Ама да се развива в посоката, в която се развива ТЛСЯ. И аз съм готов, както и до сега, отделен от себе си, от средствата си, от времето си, с семейството си, да работя за български футбол. И какво точно правя, това всеки може да мине и да го види. Всеки може ден как се трудим и как работим и в която посока вървим. Но както и преди малко споделих, за да създаде качествено... качествен продукт, качествени деца? Да, качествени футболисти, да. Или спортисти, да го наричаме. Трябва наистина търпение да е. И добро финансиране. Не само самите ние да се мъчим от тук, от там как да свършим работа. Иска се хората да които имат възможности да погледнат по-сериозно в тази посока. Разбира се, това постоянно се коментира за държавата, държавата, държавата. Ами за жалост, държавата... тя отдавна е абдикирала. Аз това няколко пъти го казвам, че да се да го споделям така пред медиите. И не може за здравеопазване да 6 милиарда на година за спорт 200 милиона. Иначе ти изобщо нямаш никаква идея как да управляваш. Изобщо държавата, защото едното без другото няма как да стане. И 200 милиона станаха тази година. Миналата бяха по-малко, по-миналата бяха още по-малко. И в тези пари на спортното министерство, безспорно, това не е министерство. С тези пари това вече, даже и не знам за агенция, дали става това. Общо взето държавата, когато не мисли за развитието на потенциала на бъдещите си кадри, после говорим за демографска криза, говорим за недостатъчно развитие в различните компоненти на отраслите и нуждите, които има държавата като качествени. То е във всяка една сфера едно и също. За жалост, футбол огледало и спорта най-вече. Всички страдат от това нещо, но под една или друга форма аз вярвам, че някой ден това ще се промени. Някой ден това ще се промени. Още един футболен така човек, аз започнах в началото експозето си с Сашо Бранехов. Сашо, ти работи с подрастващи една група деца, които вече колко години ги водиш? Може би повече от 5? 3 години. 3 години. Това всеобщо мнение, че това е всъщност големия проблем.
на българския футбол, иначе занемарената работа по школите и липсата на качествени деца, които да бъдат подавани към мъжкия футбол. Преди обаче този въпрос да се опитаме така да твоята визия, тъй като ти си, както се казва, на първа линия, сега модерно с войната, безчовечната война в Украина, да говорим на първа линия, как видя двете дербита, Пловдивско и Софийско, в който ти доскоро като футболист си участвал в двете? Първо, добър ден на всички, добър ти за поканата. Гледах много детайлно двата мача. Честно да ти кажа, съгласен съм с анализа, който направи Станислав, особено за първия матч. Да, наистина, те имаше повече футбол и предпоставките за футбол бяха доста по-големи. Като изхождаме от гледната точка, чисто и просто на това, че имаше много, много хубав терен, там и трагичните условия бяха такива. Но аз наистина очаквах както от Локомотив много повече, така и от Ботев Пловдив. Знаем в Ботев вече от доста време с какви ресурси разполагат, така че очаквах наистина повече футбол. По-скоро, може би, напрежението, наистина, което имаше, което витаеше във въздуха преди този матч, се оказа влияние и футболистите като че ли бяха по-сковани, но пък и в двата отбора, най-вече и в Ботев Пловдив, имаше повече чуженци. Аз не мисля, че те приемат този матч толкова сентиментално, колкото, примерно, един български играч, независимо той дали е юноша на Ботев, или юноша на Локомотив Пловдив. Всеки един български състезател и фен знае какъв е заряда и за Пловдивското дерби, и за вечното дерби, така че за мен беше по-скоро изненадващо поведението на чужестранните играчи, както в едното дерби, така и в другото, защото наистина имаше доста брак, доста грешки. Ти си играл като футболист. Много хора преди теб, които са се подвизали като футболисти, като треньори, твърдат, че едва ли не Пловдивското дерби е заредно с повече емоции, особено след двубоя, тъй като заради това, че града е по-малък, два отбора има в елита, другите на по-малкият Спартак и Марица са в долните дивизии, но едва ли не града е разделен на две и след това не можеш да се покажеш с седмици, ако си загубил този матч. Докато в София е по-голем град, след седмица всичко се забравя и така нататък. Не е чак такова голямо напрежение, както и амбицията, както в Пловдивското дерби. Вярно ли е това като участник в двата мача? Да, точно. Имам участие в двете дербита. Затова си абсолютно прав, че ако загубиш Пловдивското дерби, после не само на седмица, ми може и в период от един месец имаш сигурно казано проблеми, но малко трудно можеш да комуникираш и дори с твои съотборници, с ръководство, с собствените фенове на отбора, в който си играл. Така че от тази гледна точка това е по-различното в сравнение с столичното дерби, с вечното дерби между Левски и ЦСКА. Но за мен не мога да кажа лично, че като заряд, като емоции по трибуните, Пловдивското дерби с нещо повече от Софийското, защото, както ти каза, аз съм юноша на ЦСКА, израснал съм с този клуб, плакал съм на мачовете на ЦСКА, когато не се успявали да побеждават, така че за мен този мач в моето съзнание винаги е бил номер едно и така ще си остава. И сега да се прехвърля с това, което преди малко започнах, именно ти взе така от мнението и се опита да коментираш така думите на твоя колега Станислав Ангелов за това, че децата трудно влизат до мъжкия футбол и една огромна част от тях се отказват постепенно и на финалната отправа остават единици. Значи, честно да ти кажа, не знам истина откъде да започна, защото от 3 години се занимавам, както ти казах, вече с децата и вече си юноши на по близо 14 години станаха някои от тях. Темата е доста дълга. Просто мога да ти кажа, че това, което за мен също е водещото, е, че трябва да се обърне внимание, аз съм го казвал и пред твои колеги, да се обърне внимание на това какви хора попадат и стават треньори и работят с децата. Защото, да, някой сега може да ми се разсърди, но знаеш, че аз съм човек, който си казвам това, което мисля. В
този период, в който аз се занимавам с деца, хода на мачове на по-големи момчета, хода на и на детски мачове, значи в откровено казано, в детско-юнския футбол работят хора, които наричат себе си треньори, които аз никога през живота си нито съм ги виждал по терени, никога с нищо не съм, нито аз ги свързвам с футбола по някакъв начин. Така че също има нещо тук важно. Имаше една дилема, бях на един семинар, не отдавна в школата на Аталанта ме бяха покарали. Значи там за какво става въпрос? Основното нещо, което тук се твърди, се казва, че за най-малките деца, за децата, които са в школата, не е важно дадения тренер да бъде опитен. А напротив, аз съм на мнение и това, което разбрах също, което ми направи впечатление на този семинар от треньори, които наистина работят отлично с деца, че хората, които работят с децата и то с най-малките, те трябва да имат изключително голям опит. И най-малкото, което те трябва да са били футболисти, защото ти, ако не си бил футболист на малко дете, по какъв начин ти ще му покажеш как да поеме топката, нали? Най-просто казвам, най-прости пример. Как да поеме топката, как да я подаде, как да отиграе различни ситуации, по какъв начин да се придвижва, как да изпълнява най-различни упражнения, за да може след това всичките тези движения то да ги прилага по най-адекватния начин в футболния матч. Де факто погледнато, всичко това, което тренираш и което се опитваш да изграждаш на децата, целта е просто да успеят, без да се замислят, да го прилагат в самия двубой. Така че темата наистина с този детско-юнски футбол е много дълга, но за мен също важното е дадения човек, който работи с децата. На първо място той трябва да има и футболен интелект, да може да предава това, което е научил. Било то от свои съотборници, от свои противници, от треньори, които е имал според него, които не са били добри, правили са грешни решения, и от тези треньори, които е имал като пример, еталон за начин на поведение и тренировъчен процес. Така че когато ти съчетаеш тези неща и ги приложиш наистина с една дисциплина, това няма как в един момент да не даде резултат, защото трябва да отбележим, че децата в днешно време са доста разгрезени, всичко ни получаваме готово. Нямат тази борбеност. Много отделни единици, като деца, аз виждам в тяхните очи наистина желание да са амбициозни, наистина да искат да станат футболисти. И ще дам един кратък пример. Значи аз, когато аз съм ставал футболист, предполагам и Станислав, защото той е по-голям от мен, никой нас не ни е карал на тренировки постоянно, да ни карате на училище и така нататък, да получаваш абсолютно всичко на готово. От четвърти клас, аз съм абсолютно сам по цял ден, ходехме с моите приятели, съотборници, някои от тях станаха и футболисти, известни дори. Ние по цял ден бяхме заедно, пътувахме, сменяхме по 6 превозни средства, само и само да отидем с бъдене на мечтата си, станаме футболисти и нямахме търпение всяка седмица да имаме матч. Така че нещата също тук са много различни с времето преди 15-20 години, но за мен това децата в днешно време да разсъждават и да мислят по този начин, основната вина е семейната среда. Ние постоянно казваме, господин Бранеков, че така условията не отговарят на стандартите европейските. Обаче като погледнем и в европейските отбори е пълно с футболисти от така наречения трети свят. Африканци, южноамериканци, азиатците вече са ясно, те са изключително упорити и работливи, но тези деца в родните си места, където са заобичали тази най-популярна игра, едва ли са имали даже нашите условия, които са мизерни по всеобща оценка на хората, занимаващи се с детско-юношески футбол. Явно, че не е само базата, структура определяща дали едно дете ще стане футболист или не. Базата със сигурност няма определяща. Както и аз също съм на мнение, че ако ти попаднеш за мен школите на ЦСКА и на Левски, като имена и като всичко, това за мен са отборите, които са на най-високо ниво в България и винаги така ще ги възприемам. Но има нещо много важно. Това, че ти като дете си попаднал в такава школа, не означава, че ти ще си изградиш като футболист. Защото не е важно местото, къде ще отидеш, а е важно човека, който ще работи с теб. Аз мисля, че последния път, когато бях твой гост тук, говорихме пак и зачерках на тази тема. Ами аз от втори клас започнах, баща ме заведе на червено знаме.
много добре помниш, всички знаем по-старите, които сме, какви бяха там условията. Да. Цимент, скория, камъни. Овик. Маракана. Да, но иначе беше като... Много, много доподобна... Много лоши условия. Много лоши условия. Много лоши условия, но идеята ти казва, че... пак ти казвам, не е важно. Но пак имаше сега, в момента е паркинг. Абсолютно. Да. Абсолютно. Да не забравяме, че в момента е паркинг, който не се ползва. Да, това е друга, това е друга тема, защото... Еми, не е друга. Тя всичко е забързвала. Те нещата са комплексни. В крайна сметка решиха да направят залата точно там, но... Както и да е, но това ми е идеята, че просто трябва да има човек, който да работи с тези деца наистина усърдно и да се вижда, че той се разбира от работата. Аз ти казвам, започнах и тази тема, от втори клас започнах там. През цялото ми време тренирахме само квадрат и игра, удари в един ден в седмицата и в крайна сметка просто нещо свише може би се случи в кръга на шегата. По някакъв начин да успеем да станем футболисти, аз и Владо Стоянов, и Олиста Ронки, на Бори Божил. Просто абсолютен късмет, някакъв дамък за това. Не е само късмет. Тогава се тренираше и много силно за физическата подготовка. И... А и вие сте играли и ми изграждаха с капацитет, с възможности, обем на бягания, на тичания, на подготовки. Тогава се правиха много сериозни работни процеси. Бе и по мое време говоря. По твое време, по наше не. По наше ги нямаше. Не знам, по наше време беше ясно. Ние тренирахме от деца като мъже, направо ни биваха. Не можеш да тренировка, защото си помисля нищо друго след. Ти беше училище и спиш часовете. Това беше много, много тежко при нас, но пък. Аз вярвам, че това е и много сериозен основа, така да го наречем, за развитието на страната. Ние си говорим и с него. Разбира се. Много приятно, той говори много хубави и важни неща и просто допълвам нещо, което... Естествено, той ми трябва да стане работа. Не е бил малко преди това и малко след това няма значение. Но... Трябва да има единна методика, такава каквато имат всички федерации, така уважаващи себе си. Много е модерно да се говори. Особено в България, последните две години, така да приеме, че по времето на Булков като национален селекционер се заговори, ето сега и Гонзо стана спортен директор, спорт-технически директор в Български футболен съюз и се е заел с подобна мисия. Ти, Сашо, като треньор на подрастващи, по каква методика работиш и имате ли единна методика във вашата школа? Аз първо да ти кажа честно, винаги когато имам някаква дилема за някакво решение, било то за част от тренировката, било то примерно за някакъв компонент, нещо ново, което искам да видя отдадено до теб в матч, винаги се допитвам и да ми уверя, защото в крайна сметка за мен много добър тренер, който постигна и отлични успехи, не забравяме, че все пак и последен шампион с отбора на Левски, така че доказано има в български футбол и като футболист, и като тренер. Така че ние си имаме наша идея, наша концепция. Не е някаква стритна рамкирана да копираме модела на някой треньор или на дадена школа, а това, което лично аз ти казах и преди малко, това, което аз смятам, че на мен лично ми е помогнало да се изграда и като човек, и като футболист, се опитвам по абсолютно всякакъв начин да го предавам и на играчите, и в тренировъчния процес, и по време на мачовете. Но основното нещо, наред с всички тези спортно-технически качества, които се опитвам да изградя в децата. На първо място при мен от ден първи винаги е имало дисциплина и това е нещо, на което много държа. И да допълня на един Станислав, който каза, че когато той е бил юноша, са си тръгвали от тренировките и не е мислял за нищо друго, защото е бил изморен. Аз разсъждавам по абсолютно същия начин. Аз наистина мисля по този начин, защото едно дете трябва да свиква на много високи натоварвания, на много високи изисквания, изключително много високи изисквания, за да може да успее на първо място да се изгради като личност и като човек. В крайна сметка, кой ще стане футболист, ясно, че не този, който е най-техничният, а този, който най-много желая, който най-много се бори с това нещо, защото аз съм един пример, че никога не съм се отличавал с техника, но винаги съм играл със сърце и това е било нещо, което ме е водило и характера ми, който ме доведе да стигна до това да играя професионален футбол. Вашата школа, господин Ангелов, има ли единна методика и
Вие като човек, който се повизава, аз в началото започнах в Германия, където всичко е рангирано, всичко е строго определено, облечено в, в методика, в субординация. Не, точно. Не е всичко толкова тясно рангирано там. Там, окей, има рамка върху основите, които са положили хората за израстването на индивида. Те не ги рамкират толкова тясно спрямо в футбола и футболните качества. Дават възможността на клубовете сами да развиват. Това е конкуренцията понякога. Но има основни компоненти, без които ти не можеш да станеш футболист. Примерно, ако не можеш да тичаш 12 км на високи обороти, ти не можеш да станеш футболист. И няма как да издържиш един матч, нали, като футболист, например, без да си се научил да тичаш. И то да тичаш на високо темпо, с колкото по-голяма скорост се движиш по терена, толкова по-добър ставаш, като говорим като цена и качество за нагоре. На тази скорост, колкото по-добре работиш с топката, вече ставаш топ състезател. Тоест, най-бързият издръжлив, работещ техничен футболист, струва най-скъпо на света. Той е много елементарен. И върху тези компоненти хората слагат различни рамки и казват: тези футболисти трябва да правят това на тази възраст, задължително. Ако искаме след това да ги развиваме в следващата възраст, Но никой не ти дава някаква единна методика и да каже: не, тук ще работиш всеки вторник квадрати, всяка сряда на странни игри или там общо взето, нали, да те рамкират чак толкова тясно профилирано. А вече качествата на самия клуб и треньори, които работят, спрямо, нали, техните заплащания, защото всеки има възможности различни и всеки работи за различно развитие в този модерен, така, конкурентен свят. Вече всеки сам си определя колко треньори има на тренировката. Нали, говоря треньор на вратарите, кондиционен треньор, физически треньор, тактически, технически, какви хора да съществуват изобщо в неговата база или структура като клуб. Та общо взето тези единни методики е хубаво да ги има, но до определена степен. Това е моето категорично. Вие завъртехте ли кръга и затворите ли, по-точно казано, да имате във всички възрастови групи и деца и... Ние сте много сериозен клуб. Ние си имаме и мъжки отбор. Да, мъжки отбор. Тук на Стигнопа си миналото ни играхме баражда влиза на две групи. Победиха ни момчетата от Пиринбога град, не можахме да влезем. Сега дали ще влезем на тази година или не, това е без значение за мен, защото аз, човек, който се занимава с футбола и смятам, че е доста богат, ако искам да го приложа и да го давам следващото поколение, смятам, че най-важното нещо за нашия клуб е основата. Основата са децата, които са най-малките. Оттам се започва. Ние първо трябва да ги запалим, после трябва да ги развиеме, после трябва да ги доразвиеме, после трябва да ги адаптираме и най-накрая, ако имаме доверието, уважението на родителите, защото властта, както каза и колегата, изцяло в родителите, каза, че проблема е семейната среда. И по наше време не беше семейната среда. Нито един родител не можеше да си премести детето, без да му разреши клуба. И ако тази власт на родителите е още в тях, толкова сериозна и силна, колкото е в момента, никой няма да има футбол. И без да обиждам нито един родител, но всеки гледа много емоционално на процеса и че неговото дете, нали, виждаш ли е най-доброто, което няма нищо лошо в това. Но докато професионалистите не могат и нямат възможността да си наложат, както колегата каза, дисциплината, работния процес, организацията, структурата и всичко останало, ние не можем да изкараме футболисти никога в България. И няма никакъв шанс. До тогава, когато всеки един родител може да си мести детето и да си го маха и да си го слага, кога където си поиска. Да, това е неговото дете, да, има конституция, да, има европейски права, всичко това е ясно. Но, когато става въпрос за развитие на индивида, държавата и стратегията, както говорим и концепцията, и рамкирането, всичко това е едно. Трябва да седнат сериозни футболни хора, всеки да обсъди къде има проблеми, къде ги няма, и да намерим най-доброто решение. И ако то не работи, веднага да има план Б, план С. Тоест, не може ние сега тук решаваме нещо, пускаме го на улицата и той видиш, и когато не се получава,
почваме веднага някакви други, лутаница става страшна. И влизаме в една центрофуга, в която накрая всички сме изтискани, всеки се е лутал и нещо е работил и никой нищо не е свършил. Затова е най-добре, както го подчертавам няколко пъти, да си седнат хора, които имат себе си за компетентност, да са, ако искат да наканят, ако не искат да не наканят, ако искат да поканят този, който смятат за правилен, но наистина да се направи една много широко обхватна и мащабна концепция. Тя е свързана с абсолютно всичките компоненти и детайли, които обсъждаме в момента. Имаме ли такива специалисти? Или трябва да търсим от всички? Ние сме специалисти, имаме опит. Ще седнем, ще се скараме, ще се сбием, ако трябва. Но ще направим най-доброто за футбола. Не за себе си, аз на дърпам. И да викам, не, тук така, защото аз тук си правя някакви сметки. Не. Без всеки да носи тефтер, в който има своите плюсови минуси за най-доброто за себе си. Най-доброто за футбол. Махаш себе си от уравнението, мислиш само и конкретно за бъдещето и развитието на следващата поколение. Само тогава може да има някакъв плюс в развитието и най-вече в този целият спорт, изобщо за държавата, за много подрасти става въпрос. И ние тук, понеже сме седнали да си говорим за футбол, нали? Разбираме най-много, това сме правили цял живот. Затова сме си хванали да правим нещо с тия деца, но кажем нещо да помогнем. Аз съм убеден, че и той ако тръгне да работи нещо друго. Аз ще изкарвам много повече пари от това, което ще правим, да не говорим, че някой от нас е много да. Въпросът не е в това дали си изкарва пари или не. Тук въпросът е дълги години да се търпи, да се тръгне в посока, в която ще има развитие. И положителен аспект всичко да е. Тази година ще бъде променен формата не формата, а състава и ще се увеличи бройката на футболистите. Освен това, Мари вече няколко пъти повдига, вие сте работил с него като треньор дълго време. Въпросът, че заради лоши терени, заради липсата на инвестиции в клубната база, която е оставена на благоволението само на собствениците и държавата се оттегля тотално от поддръжката, ние не можем да направим такива стадиони, каквито има в Германия. И е крайно време да променим формата на шампионата и да минем на пролет. На пролет есен, в който да започваме на 15 март и да свършваме на 15 ноември. С много къса летна почивка. Една подготовка, по-малко разходи за подготовка, по-добра форма на българските участници в евротурнирите, тъй като ще... Не знам, аз не съм сигурен, че това ще е положително. По-скоро смятам, че... Не знам. Тие жели лято, как ще си играе? Това футбол ли ще? Аз да ви кажа честно, вместо на 40 градуса, предпочитам да играех и да бях играл вчера. В тая... Вече по време след 8 не падем 40 градуса. Кой ще играе след 8? Два отбора. Другите всички ще играят по жените. Като даме дерби, Левски, ЦСКА, кога се играва вечер в 8? Всеки път, ако играем в някакви жеги, ние не можем да покажем нищо от себе си. Ходиме като реали лове, както господин Стилов си изразява доста често по терена. Не можем изобщо да... То те смачка. Всичко те смачка. И докато, да речеме, студа и зимата, можеш да го преодолееш с характер, жегата не можеш. Тя те изтисква и приключваш. Ти нямаш техника, ти да си крат и не можеш нищо да направиш. Мотаеш там по терена, опитваш се нещо, работиш на 70-80% целия матч, но това футбол повече. Може би би било добре и това вариант, но ако иска да го пробват хората, ще видим как ще е. Една, две години, три, ако се случва добре, всичко добре. Но за мен е най-добре и най-хубаво да си направим стадион. Крайно време. Аз съм убеден, че в Европа и от всякъде ще ни дадат пари и възможности. Стига ние да си намерим тук... Ние направим в някакви села, да изкарихме пари, да ви да села. Това е ясно, това го коментираме. Терени, които пасат магарета. Да, това е друго, да не го коментираме. Това е другото, което не ми харесва. И вървиме назад и постоянно говориме чисто политически гледам на целия процес в България. Откакто сме, нали, избрахме новите хора, и те се занимават само с стари проблеми. Дай да направете нещо и за тия деца. Тук наскоро говорих с едни сериозни хора, държавни служители. Първо, не бе хора. Първо най-важно е децата. Те, викам, сега ще отида на стадион и ще им кажа на децата да спрат да растат.
Ще им казвам, няма да растете повече, две години ще чакаме тук, ако може да изчегъртаме всичко, да ги вкараме всичко по затвори. Ма какво ми интересува мене или детето, кой какво бил направил в бъдеще, в миналото? А то миналото си отишло безвъзвратно и не може да го върна, ако ще да ги вкараме 200 човека в затвора. Нас това няма да промени живота по никакъв начин. На нас ще промени живота и затова сме ги извали тия хора, да работим по различен начин. Това значи това ли? Да си може да дистимулираме сегашните да не викате нас. Напълно ще не мога да го повярвам това нищо. По-скоро ние вярваме, нали си ми повярваме? Еми направете нещо за хората, за народа. Ние ви вярваме не за да съсипеме някакви други хора, но въобще не ме е вълнува кой какво прави. Правил го е свършил, ние не може да го върнем. Дайте да мислим за бъдещето, за децата, за развитието. Гледам, че ето, както казахме, в здравеопазването се наливат сериозни средства. Наливат сега в момента сериозни средства и в образованието, което е много важно и хубаво. И мето направете също и със спорта. И лека по лека да дигнем държавата, националната ни. Четвах тук на мисля, че сега да не говорим политически формации, ще кажа, че пропагандираме за някой. Но едно комунике имаше, когато се правеше това правителство в момента, че ще да бъдат много внимание за спорта. Защо? Защото здравето било много по-важно, превенция, имало националната гордост и се асоциирало също с спортните неуспехи. Спортът бил изключително важен част. Окей, браво. Но вече колко време минава, тия бази да ги правим. Как да ги правим? Гриша Ганчо как да построи стадион? Не може. Иска човека, не може. Нали, тези вече оттам тръгваме, друг стадион, трети, пети, седми, десети. И това просто често го давам за пример. Аз като бях дете, аз съм израснал тук в Красно село, Белите Брези. Около нас имаше 4 големи терена. На стадиона Коски имаше 2. Един имаше на мотописта, един имаше в лагер. Точно срещу, къде е Слави. Среща беше Слави. Тогава си какво? Среща, като се пресече улицата, 200 метри, огромен терен, хубав. Сега в момента само на стадиона Коски остана. Другите го няма. А жителите на тези райони, в които живеехме ние, се увеличило поне по 5. Ако сме били 500, примерно 200 000 човека, сега отиваме към минуто. Примерно. И айде по 4 да го кажем. Чисто статистически ми изглежда сметката как ние да създаваме деца, как да ги върнем на спорта, какво точно трябва да направим. Има много различни възможности за развитие на инфраструктурата и наистина държавата трябва да отдели сериозно внимание и средства за целият този процес, за да имаме стадион. Приятел с Гонзо, това ли е неговия унгарски модел, който той иска да въведе, а именно там ясно държавата построи стадиони всяка година по един или по два ли столече и обхвана цялата държава в стадиони, направи бази, както и в Австрия? Не може без стадиони и бази, които да се отговарят на съвременните критерии за възможности и за развитие. Не е само Австрия. То са Чехия, то Македония на престора, румънците правят стадиони. Не може ние, сърбите имат страхотни стадиони. Не може, окей, разбирам, няма какво да дадат хората си в Сърбия. Гледам, че им е трудно оцеляването. Но стадиони имат и имат футбол. И играят добър футбол. На добро ниво. И запазиха тази емоционалност и за дербитата и за всичко останало. Но не, стадионите им бяха пълни на дербито. Ма пълниш се пръсна, няма места да влезеш. Еми, колкото и да е студено, и там беше студено. Пълно. И тук студено, стадиона полупразна. И то стадион е, какво да си говоря. Няма нищо против, много си ни е хубаво стадион. Морално остарява. Доста. Сашо, с теб да завършиме, като човек, който работи с децата. Може би това и човек, който коментира редовно италианско първенство. Италианците имат отстъпление в клубния футбол и то е видимо. В последната фаза на евротурнирите отсъстват италиански отбори, като изключим Ювентус последните години, но такива традиционни отбори като Интер и Милан ги няма в последната фаза, но техният национален отбор обаче стана европейски шампион.
ние нямаме деца достатъчно и след това футболисти за мъжките ни формации, които да се конкурират и сме в дъното на класациите. 73-то или 4-то място бяхме отпаднали, ако не ме лъжи паметта. Да, ти си напълно прав. Аз пак се връщам по тази тема. Защо нямаме национален отбор конкурентоспособен и то не ти прави сравнение с един топ отбор, какъвто и Италия. Но, примерно, сега ще сме в една група с Македония, доколкото знам. Да, така, с Македония. Пак се връщаме до изграждането на футболист. Когато тези деца, които ти ги подготвиш по някакъв начин, ги гадиш с перце, когато я няма тази дисциплина, когато наистина с повечето от децата в школите работят, как ти казвам, то е един общ, това е един голям проблем, който по някакъв начин, както каза Станислав, сядат хора наистина, които разбират от футбол, но и от ръковода на футбола, не само такива, които са лидери. Ти трябва да имаш много компоненти, за да можеш да направиш това нещо. Трябва наистина да се проумее, разберат и родителите, че когато едно дете иска да става футболист, то трябва да бъде подчинено на това нещо. Всичко трябва да бъде подчинено. Няма как, нали, да кажем, детето на 12 години ще стане топ играч, защото няма как да кажем на 12, на 13, то дори на 15, на 16 не можеш да кажеш кой ще стане футболист и кой не, така че и училището трябва да върви съвместно с целият този процес. Но след като децата не попадат на хора, треньори, които наистина да ги изцеждат, да полагат уникално и усилия, за да могат тези деца да върват нагоре, няма как да се изградат и като футболисти, и като личности. Така че това сравнение с Италия просто на този етап е нереално, защото просто разликата е огромна. Казах ти, бях на това част в Аталанта, просто значи нещата там съвсем различни. Ако нямаш право да снимаш, исках да снимам, защото това в крайна сметка е нещо, което лично за мен ще бъде полезно, а и това, което за мен ще е полезно, в крайна сметка всеки един може да допринесе за развитието на българския футболист. Но ти имаш право да си вложиш бележки да пишеш. Имаш право да си вложиш бележки. Но друго е, когато се види, когато го снимаш, реално погледнато, визуалният контакт е нещо съвсем различно. Ами, казвам ти, че деца на по 8, на по 9 години, просто такива тренировки съм уверен, че малко професионални отбори правят и в нашето първенство. Нещо, което сериозно трябва да се замислим. Всеки един спортист, независимо дали е футбол, дали е художествена гимнастика, каквото и да било, във всеки един спорт, основното нещо, което те калява да вървиш напред, е дисциплината и лично твоята амбиция като дете. Защото пък и нещо друго има. Аз в момента, в който започнах с децата да работя, първото нещо, което им казах е, че и трябва на тренировки да идват деца, които наистина искат да се развиват и да стават футболисти. А не такива, които ги карат родителите на сила, само и само да не стоят пред лаптопите и пред телефоните, защото това е твърде малко и недостатъчно. Така че проблема наистина е доста голям. И както каза и колегата, да, бил е по-голям от мен, те са в школите, където е бил. Там и подготовката е била съвсем различна. Аз съм убеден, че наистина, на жаргон казано, си ги спазвали тренировки. Но аз реално започнах в школата на ЦСКА да тренирам като професионалист, когато станах вече на по 15 години. Защото треньора, който тогава започна да работи с нас, просто изискваше да има физическа подготовка, защото ти ако не си подготвил физически, просто каквито и качества да притежаваш, няма как да ги приложиш на игрището. Така че това е също един от компонентите, които са много важни. Уважаеми гости, аз мисля, че е интересно и разговорът е безкраен с футболни хора, които са минали през всички нива на първо като футболист, след това като треньор и Станислав Ангелов вече и като ръководител. Надявам се следващите хора, тъй като според мен е колкото и да спорят двете страни, ще има конгрес, няма ли да има конгрес, ще само изборен ли ще само за приемане на бюджет. Край на краищата българския футбол не може да се глежда само в, както се казва, в пъпа си.
кой ще го управлява, но трябва да има някакво решение. И държавата, тъй като вие, господин Ангел, сте били в Германия, Германия, която техните критерии са световно ниво, беше изостанала и прие една програма, която я приеха и всички така, държави от Централна и Западна Европа, в който държавата подпомогна общини, построи терени, назначи треньори, които започнаха да събират деца. Тъй като този проблем, който го имаме и ние с това, че децата се обездвижват, но ползват модерни технологии, го имат и там. И ето ние виждаме, че германските футболисти, германските треньори са на супер ниво и диктуват футболната мода у нас. Преди, може би, век за България се е говорил, че едва ли не е Прусия на Балканите, но явно от тогава са минали много години и вече не сме Прусия на Балканите, а пък сме една изоставаща страна и трябва да се борим за оцеляване на футболната карта. Благодаря ви за участието. От мен Георги Симеонов и от студио Дерби. Довиждане до следващия път. Успех ви желая, господа!